кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Петото издание на Будител на 2022 година за община Сандански, отново номинираните са десетима души. Сред тях има най-вече учители и общественици, хора, които не се различават от останалите, но с делата си правят светът по-добро място и докосват сърцата на хората. Ето и кои са номинираните за тази година в инициативата на Народно читалище Отец Паисий 1919 Будител на годината. Първата е на госпожа Силвия Николова. Тя е учител в гимназия Яне Сандански, номинирана от колектива и учениците на учителите. Вие знаете и я познавате. Тя е много дейна, има много благотворителни инициативи, които са споменати, изредени. Трибагреника знамената на алеята на булеварда правиха мартенички за ученици в Англия. Книжен пазар. Абсолютно много неща, които по-подробно ще съобщим в някакъв период от време. Но наистина госпожа Силвия Николова много така заслужава и съм убедена, че много хора я виждат именно като будител, като човек, който пали искрата в своите ученици и не само. А следващата номинация е на госпожа Леонора Сливкова. Тя е директор дирекция социално подпомагане, ако не се лъжа, ако така точно се изказва. Но тя също е и учредител на Сдружение за промяна. В това сдружение правят много лагери, лична подкрепа за възрастни, за деца. Но това, което мен ме впечатлява, е не самата дейност, която те извършват, а това, че тя запалва много деца да работят, младежи, да правят тези неща, пали искрата. Затова за мен също мога да кажа, че наистина думата будител чудесно описва тази страхотна жена, госпожа Сливкова. Следващата номинация е от Центъра за личност, за подкрепа и личностно развитие, град Сандански. Те номинират своите трима учители, госпожа Елена Каменарова, господин Михаил Митрев и господин Константин Кирянов. Ние ги познаваме, защото те са наши колеги в сферата на културата. Госпожа Каменарова е ръководител на школата по изобразително изкуство, господин Митрев е ръководител на танцов състав Празник, а господин Кирянов е ръководител на духови оркестър. Наистина трима доказали се будители на днешното време. Следващата номинация е за един учител от трето основно училище. Това е госпожа Иванка Иванова. Тя е учител по религия и православие. Може да помните, че съвсем скоро направи един страхотен спектакъл с четвъртокласници, ако не се лъжа. Той се казва «Идете, научете всички народи». В него участваха над 80 деца. Лично митрополит Серафим беше гост. Тя прави лагери цяло лято в Хаджидимово, абсолютно безвъзмездно. Жената се занимава с деца, които отиват на този православен лагер, така че мога да кажа, че религията винаги е била, вярата винаги е била и ще бъде наша подкрепа, така че абсолютно отново една страхотна номинация за една страхотна жена. Следващата номинация е от село Дамяница. Колектива на училището, кмета и жителите предлагат госпожа Валентина Харизанова. Аз съм чувала за госпожа Валентина Харизанова. Тя, помежду друго, тя е писател. Има дори собствена книга, авторска книга. И знам, че е един от организаторите на фестивала на доброто, който всяко лято, знаете, в Дамяница. Много прекрасна инициатива. Така че те я описват като един човек, който има вътрешна потребност да помага на другите, без да очаква отплата, така че успехи на госпожа Харизанова във всички нейни начинания. Имам още две учителки. Те са от детска градина 1 юни. Госпожа Албена Лалева номинира Силвия Ласкова. Госпожа Силвия Ласкова, ние я познаваме, тя е една много наистина забавна, изпълнена с емоции, дава много положителни неща и радости на хората и съм сигурна, че децата и родителите я обожават. И госпожа Анна Перухова, тя, доколкото знам, точно сега се пенсионира, един страхотен учител, който наистина дава много качествено обучение, пали искрата в децата и децата и родителите много я уважават и харесват. И последната номинация е на една възрастна госпожа, член на клуб учители-будители. Тя се казва госпожа Елена Терзийска, дългогодишна учителка, вече отдавна пенсионерка, но тя продължава да участва в обществения живот на града и е много уважавана както от миналите учители, така и от сегашните учители, ученици и родители. Така че мисля, че имаме едни страхотни номинации. Много благодарим на всички хора, които се постараха, защото и написването на самата номинация е много важно.
За будител на годината ще бъде избран само един човек, но всеки от номинираните ще получи своя приз. Официалната церемония ще се проведе на 1 ноември от 17.30 часа в галерията в Дома на културата. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.